Китайският президент Си Цзинпин е на държавно посещение в Русия, което се да очаква да продължи няколко дни. В същото време днес стана ясно, че японският премиер Фумио Кишида пристигна на изненадваща визита в Киев. Какво означава това и какви са резултатите от тези срещи? Сега ще анализираме с Искрен Иванов, политолог и експерт по международна сигурност, който е наш гост. Здравейте! Здравейте, благодаря ви за поканата. Ние много благодарим, че сте наш гост днес. Господин Иванов, китайският президент Си Цзинпин държавно посещение. Очаква се да се разгледа решаването на конфликта в Украина. Какво очаквате вие изобщо? Ще бъдат ли предприети стъпки към мирно прекратяване на този конфликт? Честно казано, аз очаквам от тези разговори две неща. Първото, което очаквам, е препотвърждаването на партньорските отношения между Китайската народна република и Руската федерация. Нещо, което е изцяло от полза на Китай предвид усложнената геополитическа обстановка. И второто, което очаквам, това е малко или много китайският лидер Си Цзинпин да направи някакъв опит да въздейства върху руския президент по посока, ако не разрешаването на този конфликт, то по-скоро уреждането му по начин, по който това устройва Китай. То го устройва единствено и само, ако ситуацията в Източна Европа, статуквото се върне по начина, по който беше отпреди войната в Украина. Те ще разглеждат план, който е от 12 точки. Изобщо тези точки приложими ли са? Планът е замислен доста рационално, тъй като първата точка в него предвижда запазване на териториалната цялост и суверенитета и на двете страни в конфликта. Проблема е, че в усложнената геополитическа обстановка и предвид факта, че нито една от двете страни, по двете страни имам предвид от една страна Русия, от другата страна Украина и Запада, нямат желание за компромис, този план на практика е неприложим. Така че колкото и рационален да е той, колкото, как да кажа, и предимства да има, на практика те са неприложими, просто защото вие виждате, че дори Русия, когато плана излезе, се изказа изключително студено спрямо този план. Каза, не може да приема нещо такова, защото това означава да се върнем обратно към статуквото от преди войната в Украина, пък ние си искаме Украина. Но има интересен момент, че в плана не е заложен да се изтеглят войските. Да, не е Защо? Заложен. Точно това е единственото нещо, което някак си поставя възел в плана, поради простата причина, че няма как да има мир в случая, ако войските на Русия не бъдат изтеглени от Украина. Украинците няма да го приемат. Да кажем, ако има избори, когато има избори в Америка, ако президента се смени, ако има някакво разчупване на Запад, Запада може и да го приеме, но Украина няма да го приеме. А как да тълкуваме посещението на Фумио Кишида, японският премиер, което е изненадващо посещение в Киев? Как може да се тълкува, когато това се случва по времето, когато Си Цзинпин е в Русия? Това е американска стратегия, защото знаем, че в последното десетилетие Китай значително напредна в технологично отношение. На този етап Китай все още не е постигнал паритет с Съединените щати в военно-стратегически план. Но технологично Китай има някои ресурси, които до голяма степен изпреварват американските. И всъщност Америка разбра, че с периферно сдържение няма как да се противопостави на Китай. Затова е по-добре да заложи на една друга традиционна доктрина в американската външна политика, която се нарича доктрина на офшорното балансиране. Да насърчи други актьори в региона да поемат лидерството и да се противопоставят в случая на Китай. И избра Япония съвсем символично, защото знаем, че Китай и Япония имат богата история помежду си. И защото Япония добре познава азиатските традиции, азиатската дипломация. Доста по-голяма степен, отколкото Америка. Всъщност, пак казвам, тази совалка е символична. И тъй като инструментите за външно-политически влияние на Китай са предимно икономически, този начин всъщност Америка е решила да се състезава, предвид, че Япония също има много мощни икономически стимули, които може да предложи на Украина. Затова и на мен е интересно какво Си Цзинпин ще предложи на Зеленски, защото това има значение. Ще успеят ли всички актьори, замесени в този конфликт, ще успеят ли да удържат конфликта там, където е в момента? Всъщност, точно това е и американската стратегия, така наречената стратегия на сивата зона. Дори Пентагона на няколко пъти го заяви. Целта е да се ограничат бойните действия в определен регион. Като в случая това е Източна Украина, окупираните зони, така че този
периметър да не се разрасне. Защото ако той се разрасне, това може да провокира напрежение с Полша или с Прибалтика или с някоя друга натовска държава и НАТО да влезе във войната. А това значи и Америка да влезе във войната. Което означава, че вече имаме две ядрени сили една срещу друга и това е равнозначно на световна война. Ето това Америка се опитва да избегне в момента, да влезе пряко във войната. Защото истината е, че за Америка много по-сериозен външнополитически приоритет е Китай. И аз очаквам в по-дългосрочен план Америка просто да сдаде лидерството на тук в Европа на Британия, за да може Британия да сдържа Европа, а Америка да се насочи към Пасифика, където да сдържа Китай. И какви действия трябва да очакваме от тях тогава? Как ще се промени световният ред, когато Америка се насочи на там? Защото президентът Си има амбициозната цел Китай да стане първата икономическа сила в света. Да, хубаво е да подчертаем наистина, че тази цел беше на път да се осъществи. Единственият начин тя да бъде спряна е война. Което означава, че ние не знаем на какво ще станем свидетели в близките десетилетия в Пасифика. Но същевременно следва да кажем, че ако статуквото в Тайванския проток се промени, това би било равнозначно на война между Съединените щати и Китай. Защото Тайван е възелът, червената линия, отвъд която нито Америка, нито Китай ще толерира промяна в статуквото. А що се отнася до Европа? В Европа е ясно, че Русия трябва да бъде сдържана, за да не излиза тази зива зона на влияние извън ситуацията, която е в момента, конфигурацията на силите, която е в момента. Но това може да стане единствено и само чрез твърдо сдържане, военно сдържане. В този смисъл да изпращаме оръжия за Украина е не толкова морално решение, колкото рационално. За да сдържаме конфликта в тази сива зона, докато ние нямаме някакви надежни варианти той да бъде спрян. Защото и американското правителство в момента е на това мнение. След посещението на Си Цзинпин ще видим ли кои са границите на новия световен ред? Не бих казал, че на този етап можем да говорим за твърди граници на новия световен ред. За такива граници можем да говорим едва след като войната в Украина приключи. Но за мен света върви към двуполюсност. От една страна Китай, от друга страна Съединените американски щати. Разбира се, в случай, че не станем свидетели на някакъв още по-лош сценарий като ядрена ескалация. Да се надяваме, че и двете сили ще проявят мъдрост и няма да стигнат до там. А вижда ли се в близкото бъдеще решаване на украинския конфликт? Поне аз не го виждам. Защото този конфликт е възможно да бъде замразен. Най-малкото, защото Русия не иска да отстъпва. Поне докато Владимир Путин е руски президент, аз не смятам, че Русия ще отстъпи от позицията си, така че поне докато той е президент, няма как този конфликт да бъде разрешен. Същата логика може да кажем и за Украина. Украина няма да се примири с ситуацията до момента, в който не отвоюва Крим и до момента, в който руските войски напълно не се изтеглят от Украина. Така че докато няма диалог между двете страни, аз съм песимист по отношение на края на войната. А как биха замразили този конфликт? Спомнете си какво се случи в Афганистан. В един момент тези пълномащабни действия преминаха в партизанска война, в която всъщност американската армия се сражаваше с талибаните. Представете си, че в един момент руската армия се просто умори да воюва и почне да изпраща наемници в Украина. Чеченци, всякакви такива малцинства, които са готови да воюват на територията на Русия. Това ще прерасне в една така партизанска война, замразен конфликт, който замразен конфликт може да продължи години. Войната в Афганистан продължи 20 години. Но за разлика от Русия, Америка се получи от грешките си и загуби 2000 войника. Но като Русия губи хиляди войници с месеци. Да, но какво би донесло на Европа този замразен конфликт? Защото в момента виждаме какво е състоянието на Афганистан и на страните там следствие на тези замразени конфликти. Не, в никакъв случай не може да говорим за това, че статуквото, което в момента е в Афганистан, се прехвърли тук, защото ние сме НАТО и ние сме Европейския съюз. Тук архитектурата за сигурност е много различна. Това, което имам предвид е, че Европа ще живее в състояние на постоянна несигурност. По-старото поколение беше свикнало да живее така по време на студената война. Постоянен страх от ядрена война,
постоянен страх от това, че суперсилите могат да се скарат и по някакъв начин това да доведе до края на Европа, необходимостта от постоянна надпревара във въоръжаването, всичко това се отразява малко или много върху хората. Вие го виждате сега, дори тук в България, в социалните мрежи, хората стават по-изнервени и чудят се, нали, как ще свърши войната, това се отразява на финансовото състояние на страната и така нататък. Докато по-малото поколение бяхме свикнали да живеем в една илюзия, че всички тия войни и конфликти приключиха, че държавите вече няма да воюват, че няма да имаме нужда от оръжие, което обаче се оказа една илюзия, защото виждаме, че хода на историята отново се завъртя. Първо имаме пандемия, сега имаме война и кой знае какво ни чака и занапред. Ще видим ли с тези две посещения, които се провеждат в Русия и в Киев в момента, това ли ще е сцената, на която Япония и Китай ще мерят сили в момента? Да, защото истината е, че няма друга държава, която да може ефективно да сдържа Китай, освен Япония. Америка вече не може ефективно да сдържа Китай, просто защото Китай има зад себе си прекалено много държави, които или подкрепят Русия, или така уклончиви, като и Индия, не могат да простят исторически за това какво правеше Запада по време на колониалните империи. В същото време обаче нямат интерес да си развалят отношенията с Запада. И това е причината, поради която тази огромна азиатска маса, която балансира в отношенията между Китай и Америка, не иска да се кара. Примерно в АСИАН в момента има спор между Индонезия и между Сингапур за това какво правим с САУКОС и с всички тия военни алианси, които там са насочени срещу Китай. Ами, това е един такъв въпрос, който като логика следва случващото се в Европа в момента. Така че по-скоро американците ще заложат на Япония, пак казвам, защото от обективни културно-исторически така предпоставки и по обективно културно-исторически причини Япония има така опит с държането на Китай. Друг е въпросът предвид ситуацията в момента и състоянието на японските въоръжени сили, доколко Япония би могла ефективно да сдържа Китай военно. Икономически може би, но за да сдържа военно Китай, Япония трябва да направи коренна реформа в член 9 на Конституцията и да се превъоръжи. А дали Америка е склонна да направи такъв компромис, предстои да видим. Япония оказва изключителна подкрепа на Киев. Дори анкета, проведена наскоро от японска агенция, показва, че населението, 66% от населението на Япония е за това Япония да продължи да оказва подкрепа на Украйна, дори това да навреди на техният живот на японците. Ще остане ли тази подкрепа? Да, ще остане, защото всъщност тази подкрепа не е толкова подкрепа за Украйна, колкото тя е насочена срещу Китай. Публична тайна е, че в момента, и то е парадоксално, японски и корейски доброволци се сражават в Украйна, на страната на Украйна. Нали? Японското правителство няма официална позиция по този въпрос, но такава информация циркулира в социалните мрежи и тя е доказана. Така че тук по-скоро говорим за антикитайска политика, а не толкова за проукраинска политика. Защото когато азиатските дракони се сблъскат, тогава, нали, историята сочи, че техните стратегии далеч надхвърлят стратегиите на западните държави, които по-скоро предпочитат краткосрочните, горещите сблъсъци помежду си, а не толкова дългосрочните стратегии, които водят до изстудяване на конфликтите. Което за нас е добре, защото е добре конфликтът да си остане студен, а не да се нагорещява. Ще бъдат ли задълбочени вече силните връзки между Русия и Китай на международната сцена? Те ще бъдат задълбочени до степента на партньорство. Русия и Китай не са съюзници. Аз съм твърд поддръжник на тази теза, просто защото Си Цзинпин няма никакъв интерес Китай да си изгуби пазарите в Америка и в Европа. Вие виждате, че търговията между Европа и Китай, Америка и Китай процъфтява, независимо от ситуацията в момента. Така че китайската администрация има интерес нещата да останат така, за да може този възход на Китай да продължи. Но, според мен, има една червена линия, която Китай няма да толерира и това е ако бъде заплашена неговата национална сигурност. А ако по някакъв начин Тайван реши да прояви или да обяви направо, да кажем, независимост. Или пък ако видим американски войски в Тайванския проток. Тогава вече Китай, да, може да достави технологии и оръжие на Русия. Но само ако прецени, че неговата национална сигурност непосредствено е заплашена от Съединените американски щати и техните съюзници. Което вече би означавало военна ескалация. Ще засилят ли Русия и Китай влиянието си в глобалния юг? И може ли Западът да им се противопостави там? Имате предвид Юго-Източна Азия
Или по-скоро... В глобалните, в Африка, в страните около... В Африка. Аз мисля, че китайското влияние в Африка вече е голямо. Но все пак нека да не забравяме, че там има един ключов пункт и това е Нигерия. Нигерийската икономика много напрегнала в последно време. Очертава се една тенденция, съгласно която Нигерия вероятно ще се превърне в най-голямата африканска икономика в бъдещите десетилетия. Раждаемостта там е голяма, така че много зависи от това, кой ще спечели Нигерия. Съединените щати или Китай. От това всъщност зависи, тя ще бъде изходният пункт за влияние в африканския континент. Близките десетилетия там все още не знаем какво се случи. Много ви благодаря за анализът, който направихте за нас. Искрен Иванов, политолог и експерт по международна сигурност и управление на конфликтите.